Здравейте, днес ще ви покажа един бърз и лесен обяд, но защото отгоре е доста изгоден. Предполагам, че всеки от вас е ял омлет, доста хора са приготвили, но дори в това просто ястие си има някои тънкости и доста хора в България грешат при приготвянето на омлета. Това, което аз ще ви покажа, е класически френски начин за приготвяне на омлет, като той има две вариации. Аз ще ви покажа по-лесната, при която е по-малка опасността да се скъса самия омлет. Това, което ще ви е необходимо, е незалепващ тиган с малко по-висок борд, т.е. такъв за палачинки няма да ви свърши работа, и малко масло, като в случая аз ще гарнирам омлета само с малко сирене и магданоз. Ако желаете някакви други плънки, може естествено да се добавите, но не прекалявайте, защото омлета ще стане доста дебел и няма да може да се свие по правилния начин. Гарнитурата ще е една елементарна салата, която ще ви покажа как става, докато си изчаквам омлета да се запече. И нека да преминем към самото приготвяне. За омлета ще ни трябва 3 яйца, които чупя в една кюпчика. И разбърквам леко с вилица. Няма да прибавям сол тук при яйцата, докато ги разбивам, защото веднага ще ги втечни и омлетът ни ще стане доста по-кофти, отколкото искам. Солта ще прибавя вече, когато излеем яйцата в тигана. А и тъй като слагам сирене, то е доста солено, солта ще е доста малко, може би 1-2 щипки. В леко загрятия тиган прибавям около 15 на грама масло. Докато чакам маслото леко да се разтопи и да започне да се нагрява, си приготвям салатата. В купа накъсвам на едро маруля. Четири 5 черри доматчета, няколко маслини и няколко купчи сирене. Маслото вече е готово. Когато спре да се пени, ми трябва да е достатъчно горещо. И това, което повечето хора правят, е да си оставят омлета в това положение, чакат го да се втвърди изцяло и после просто го свиват на 2. Което, ако така им харесва, нека го правят и да си го хапат така. Но яйцата могат да бъдат доста по-вкусни и доста много по-добра текстура, ако се приготвят по този начин, който сега ви показвам. Когато леко започне да се стяга, просто ето така леко се придърпва. По този начин не се получава коричка отдолу на долните яйца, се сготвят много по-равномерно и по-бързо. И когато по-голямата част от течността вече се е разпределила, добавям сиренето. С масло омлет става 100 пъти по-вкусен, отколкото с олио. Не ви препоръчвам да използвате и зехтин в случая, просто маслото не може да бъде... Няма заместител на маслото в случая. Даваме малко магданоз за свежест. Щипка сол. Ако желаете, може да сложите червен пипер, това вече е въпрос на вкус. И сега вече започвам леко да го навивам. Като зависи колко изпечен го обичате, естествено може да го оставите малко по-дълго. Аз го предпочитам яйцата винаги леко недоизпечени, така да го кажа. И затова ви трябва тиган с по-висок борд, да може да притиснете самия омлет да получи форма на полумесец. Оставям го така за 30 на секунди, за да се стегне и да придобие леко по-карамелен цвят отвън, самата коричка. И ще ви покажа как да го прехвърлите в чинията.
Докато изчаквам, ще си овкуся салатата. Малко сол, зехтин, малко балсамов оцет. И сега обръщането на самия омлет. Взимате си чинията в едната ръка, а с другата ръка хващате наобратно самия тиган, ето така, за да може да направите със ето това движение, да си обърнете омлета. Внимавайте да не отиде на земята, естествено. Добавяме вече готовата ни салатка. И това е един здравословен, бърз и евтин обяд. Може би общата стойност на продуктите е около 2 лева, така че доста по-добре, отколкото фастфуд от улицата.